Здравейте! Казвам се Юлия Хвърчилкова и съм собственик и управител на агенция за недвижими имоти J-Home в град Варна. Днес ще си поговорим за наемният пазар на недвижими имоти в град Варна, най-вече за жилищния такъв. Кои райони са най-достъпни, когато става въпрос за наеми, кои са най-интересни, какъв тип клиенти привличат различните райони на града? Факт е, че цялата крайбрежна линия е изключително интересна от гледна точка туристическо присъствие и възможността за краткосрочно отдаване на значително по-високи стойности, отколкото биха се получили, ако отдаваме недвижим имот на дългосрочен наем. Интересното на град Варна обаче е, че освен изключителен курортен център, благодарение на местоположението си на крайбрежната ивица, тук има и много учебни заведения, които също привличат хора както от вътрешността на страната, така и от чужбина, които се обучават в нашите университети. Такива са много немски, английски студенти, които изучават медицина в медицинския университет, икономическият и техническият привличат доста студенти от Гърция и Турция. Така че тази интернационалност, която може да бъде намерена, създава условия за един богат наемен пазар и в частност в градска територия да се постигат едни добри наеми и добра инвестиционна рентабилност в недвижим имот. Интересна е зоната, която се затваря между кварталите Левски, Окръжна болница Ихей и, нека да кажем, хотел Черно море. Това са тези територии, които обхващат 3 университета и ги правят изключително интересен, привлекателен център за млади хора, както и за курортно, краткосрочно отдаване под наем. Отново интересни райони са около големите търговски центрове, 3 мола, които създават доста работна ръка, и голямо удобство, когато говорим за избор на имот под наем. Какви са разликите в наемните цени? Зависи от жилището. Всъщност не толкова района определя стойността на наема, колкото срокът за отдаването и състоянието на имота, както и типът наемател, който всъщност наемодателят търси. В общи линии едно жилище е завършено с висококачествени материали, с добро изложение, добро местоположение. Няма как да се отдаде на ниска стойност и обратното. Естествено има си бюджетни квартири, които са по тавани, по партерни помещения, които най-често се взимат от студенти с ограничени възможности или самотни хора с нисък доход. Общото при цените за продажба и за наем е, че колкото сме по-близо до морето, толкова по-високи са те. Това е било и ще бъде така, няма как да се промени. Тоест отново можем да очертаем линията на крайните квартали с по-ниска стойност, където спокойно може да се намери жилище и за около 200-300 лева на месец и приближавайки се към центъра, тези стойности могат да нараснат значително до 1200-1500 евро на месец за дългосрочен наем за един 3-стаен апартамент, което е... Няма значение кога ще влезем в договорни отношения за наем. Значение има за какъв период влизаме, колко дълго ще стоим под наем. Ако наемам квартирата за един месец, цената ми ще бъде значително по-висока, независимо дали наемам през зимата или през лято. Повишават цените тези, които дават краткосрочно. Най-често дават краткосрочно лятото. Сега Варна е един много интересен град. Когато говорим за наеми, се позволява един много финансово изгоден цикъл. Зимно наемане от студенти, с лятно наемане от туристи, което като осреднени стойности е значително по-високо, понякога е до 3-4 пъти над един наем дългосрочен за едно семейство, което можем да вземем. Така че от тази гледна точка инвестиционно градът привлича много хора, които желаят да закупят имот с цел отдаване под наем поради тази причина. Възможността да сменят двата типа наематели
и повишаване на средната доходност от всеки един имот. Сега амортизацията е другия въпрос, който често вълнува наемодателите. И това, което винаги съм ги съветвала, когато решат да закупуват имот с цел даване под наем, да изберат агенция, която работи и наемни отношения, за да могат да получат наистина реална представа на какви стойности след това ще реализират своите инвестиционни покупки. Защото едно е някой да каже, ами тук се дават на такива цени, гледайки статистиките, ние видяхме колко могат да бъдат изкривени във видеото за продажбите. И в същото време няма как да направят точна оценка на възвръщаемостта на инвестицията. Защото освен ликвидността, доходността, бъдещите ремонти, изключително много фактори има, които оказват влияние върху доходността от един имот, закупен с цел даване под наем. В същото време, кога, къде и как да се позиционираме, ако ние самите ще живеем под наем и какви са ни дългосрочните планове, също можем да бъдем подпомогнати от професионален посредник. Брокерът може да даде насоки в това, в кой район има риск лятото да бъде заставен клиентът да напусне, защото наемодателят в последния момент е решил да дава краткосрочно, където ако плащаме примерно 700 лева наем, реално той тези пари ще ги получи за седмица през лятото от туристи. Различните типове сделки за наеми изискат различна ангажираност на собственика. И тъй като няма все още установена практика от повечето собственици на имоти, които се дават под наем, да наемат агенцията да ги управлява, а най-често се използва само посредническата услуга, да се намери наемател и взаимоотношенията приключват някъде там, докато при управлението там вече се търсят възможно най-доходоносните клиенти, търсят се гаранции, защитават се правата и интересите на наемодателя много след като сделката е изключена. Да, завишението на цените през последната една година е обусловено от голямата бежанска вълна, която дойде към България. Това е така. Истината е, че наемните цени скочиха много не защото дойдоха чужденци, а защото тези чужденци са рискови от законова гледна точка за наемодателите. Те не са членове на Европейския съюз. Трудно могат да бъдат заведени под отговорност, ако нанесат щети в имота или просто се излязат без да плащат, или просто спрат да плащат без да се излязат. Това създаде напрежение в наемодателите. Първоначално отказваха изобщо да дават квартири, а след това се съгласяваха на изключително високи цени. Поради липса на избор, наемателите наемаха. Всъщност тези високи наеми целяха покриване на потенциални загуби при излизането, внезапното напускане на тези хора от апартаментите или нанесени щети, за да има смисъл арендодаването. И в следващия момент тези хора всъщност останаха повече от една година. Това се оказаха едни брилянтни сделки за тези хазяи с огромна норма на печалба. Няма лошо, пазар. Има ли търсене, има и предлагане, щом едните са съгласни да заплащат такива суми, съвсем нормално е да бъде завишен наема. Друг е въпросът, че за обикновения български гражданин цените излязаха извън рентабилността му на семейните бюджети и много често се оказва, че квартири, които преди сме давали за 5-600 лева, сега гонят 1000 лева и хазяите трудно договарят в старите граници. Сега аз казах, че основно днес ще говоря за жилищните имоти, но факт е, че позамръзналият ни след COVID пазар на търговски площи всъщност се раздвижи, защото много хора дойдоха с техните бизнеси в страната и установявайки се тук, повече от естествено е те да развият тези бизнеси и затова са им нужни търговски помещения. Така че площите, които повече от година и половина стояха празни, в момента
има раздвижване и постепенно се заемат. Горещо се надявам този пазар да е стабилен, да им се получи всяко едно бизнес начинание, така че да може и този сектор да претърпи някакво развитие. Не става въпрос за повишение на цените, а става въпрос, че винаги е по-добре, когато в един имот има ползвател. В крайна сметка, икономическото благосъстояние на населението се личи по това, доколко то консумира. Ако търговски обекти има, съществуват, развиват се, това означава и е добър знак във връзка с платежоспособността на живущите в града. Ако темата ви е била интересна, моля, поставете лайк, подкрепете ме, последвайте за още видеа. До скоро!